Здравейте хора, аз съм ButterKingBG и това е първи епизод в KibiCraft, т.е. сезон 1, епизод 1, тъй като ще сменят урода и ще има сезон 2 и така. Значи това е първи епизод с KibiCraft. Да. И в този епизод мисля да си довърша бедрума и не знам, да направя някакви ферми тук. Също така да кажа, убихме дракона и взех 35 лева от него. Нямам енчантинг и се надявам да не го загубя левела. Много се притеснявам за това. Така, значи довършим и този рум. Така. Не можах да снимам доста време. Имах матури 7 клас, минаха вече матурите, свършихме училище и затова се радвам. И скоро хора отивам на море, смисъл четвъртък, и пишете в коментарите дали да правя влогове оттам, дали някъде се разхождам, някакви такива кратки влогчета по 10 минути, дали да правя. Който е за да пише да, който е за не да пише не. Мен ми е все едно. И да правя да не правя. Все едно ми е. Важното вие дали да го гледате. Така. И така. Опс. Това трябваше така извъртявам да го направя от другата страна. Така. Така е супер. О, той и таван трябва да оправя. Добре. Що ми трябва и таван ще оправим. О, леля. Аз нямам дърво. Аз пък дърво. Храна нямам. Да, аз трябва да ходя прасета да убия. Или някакви други животни. Както гледам наблизо няма никакви. Отвънка някакви кули бръмчат. Как ме дразнат. Добре. Там нищо няма. Ей, гладен ще си стоя. Ще умра гладен. Добре, развица. Ах ти тъпото. Прасе. Прашчо, няма да ми бягаш. Ела тук прибати. Добре. Умря. Горката свиня. Крава! Му, къде си? Крава. Му. Чак там горе. Така. Няма да кажа. Добре. Чух крава. Чух крава, която казва му. Вашата леля. Аз бягам. Не, няма да бягам, бе. Не влизам в пещери, тъй като не искам да си загубя левела. Последната пържола. Добре, нека си... Мале, ако падна тук, направо ще изям. Добре, значи нека да изпечем
другите пържоли и да си направим ферма. Тук съм имал. Това е много добре. Ето имам 5 семена. Мисля фермите да ми са... Ето някъде тука. Айра, няма си охъбя. Time to farm. Кофа с вода имам ли? Имам в мене, бе. Малко айтем имам. Не съм толкова развит. Съм толкова много развит, ама все пак. Така. Нека пуснем малко вода тук. За сега толкова. Нека да омачкаме градината. Айде. Не после омачкане. Така. Тук ми харесва. Ти тук ще стоиш. И така. Водата нека се взима. Да сложа ето тук. Кости имам ли? Нямам кости. Да. Кости. Няма кости. Добре. Нека си направим малко торчове. 12 торча ще стигнат. И така, да си остава повечето работа тук. Това имаме, това няма, това трябва да няма. Добре, стреличките могат да трябват. Така, това няма да трябва това. Нека си имам дърво в мен. Когато отивам на майнинг. Айрон. И така. И тръгваме на... Къде съм тръгнал и аз? Без кирка. Това нека стои тук. Ще изчезне. Добре. И тук имаш някъде голяма дупка. Дърветата после ще ги обера. Къде ще с голямата дупка? Майко. Добре. Сега. Тук малко сложно ще слезнем. Така. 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 И аз къде тръгвам? Тук надолу. Цял кабелстон изгубих. Така. Така и нещо има ли? Добре. Това е добро така. Като замина. Поне експлорнахме малко.
Дам. Тук. Сега. Нека тук да сложим. Се качваме, че ще стане нощ. Ще ме изядат зомбитата. Ого, той е станал даже. Добре, сам съм в сървъра. Така. Добре. Еми да, хора, това мисля да е за епизода. Поразведох ви малко, каквото съм направил. Направих малка фермичка. Тя ще порасне скоро време. Във втори епизод ще е готова фермата. Ще я оголемим и така. Това беше от мен. Харесайте, коментирайте, абонирайте за мен. Благодаря ви за 700 абоната и до скоро!